Бейтю Шехзаде, който прекара най-трудните дни от живота си в Емирдак, беше подложен на различни видове мъчения. Въпреки това, както винаги, ръката на провидението ще му се притече на помощ и ще изпрати хора, които ще го подкрепят и помогнат. Семейство Чалишкан, едно от видните семейства на Емирдак, влиза в служба на майстора и се втурва на помощ с всички сили. Челън Чалишкан и баща му Мехмед Чалишкан са от това семейство. Изглежда така. Сега, това няма да бъде твоя живот.